Здравейте, добре дошли от мен Галя Дензел. Днес в Движи се добре работим техника на клякане. Клякането е ежедневно функционално движение, което е супер важно. Случва ни се много пъти на ден да седнем и да станем от стола, да влезем и да излезем от кола, да клекнем, за да вземем някакъв предмет, както видяхме в лекцията, или пък да отидем дори до туалетна. Тези ежедневни движения трябва да са гладки, с изчистена техника и да можем подсъзнателно да ги правим добре, а не да е нещо, от което ни боли коляно или кръст, или пък ни е дискомфортно, да не дай Боже пък да се страхуваме от това, че ще ни се наложи да клекнем и да вдигнем нещо тежко. За да работим с днешната материя, ви трябва един стол с равна седалка. Ще започнем с загряване на 4 крака, като поставим коленете на ширината на таза, дланите на ширината на раменете и оставим гръбначния стълб и таза в неутралната им позиция, което означава, че няма да имате извивки, които да се стараете да правите с гръбначния стълб, както и таза няма да бъде подвит навътре, а по-скоро ще бъде в неговата естествена позиция. Нека да подгънем за тези от вас, за които е възможно, пръстите. И тук ще направим следното много лесно движение за загряване за клек. Ще седнем назад, ще раздвижим тазобедрените стави и коленните стави и бавничко ще се върнем в изходна позиция. Отново ще седнем назад и бавничко ще се върнем в изходна позиция. Забележете дали таза се опитва да се подгъне навътре от една позиция назад. Ако това се случва, значи, че сте отишли твърде далече. Върнете се отново в изходна позиция и седнете назад само толкова, колкото ви е възможно таза да остане в непроменена позиция. Тогава движението е само в тазобедрените стави, а не сте ангажирали и кръста. Отново направете 10 такива повторения. Ако имате дискомфорт в коленете, дори много мъничко движение може да е достатъчна подготовка за вас. Не дейте да преминавате отвъд границите на това, което ви е възможно. 10 такива сядания назад, за да може да подготвим тялото за клякане. След това ще застанем пред стола, на 20 см пред стола, с стъпала на ширината на таза, лекичко поставени навън пръсти. Пръстите ще са малко по-широки от петите. Това е добре за начинаещи и за хора, които не клякат често. И нека отново да визуализираме къде са тазобедрените стави. От тях ще се случва основното движение. Може да сложите ръцете напред за противотежест или да се прегърнете, или просто да ги пуснете покрай тялото. От тук ще седнем назад и бавничко ще се изправим нагоре. Сядайки назад, нека коленете да не минават напред. Оставете подбедрицата да бъде колкото се може по-вертикална, а движението да се случва зад подбедрицата. Тежестта ще бъде по-скоро в петите, отколкото в възглавничката на стъпалата. Сядаме назад, движението е по-скоро тазобедрените стави, отколкото от коленете и изправяйки се напред отново, не натискайте през коляното, а от тазобедрените стави, нека право нагоре да се изправи. И пак сядаме назад, следим тялото да остава зад коленете и само от тазобедрените стави се изправяме нагоре. Опитайте го още веднъж. Нека сега обърнем внимание дали коленете се събират навътре или навън. Хубаво е коляното да сочи към втория пръст на стъпалото. Обърнете внимание. И ако коленете ви имат склонност да влизат навън или навътре, насочете ги към втория пръст. Два са елементите, върху които работихме до сега. Сядане назад, работа от тазобедрената става и коленете сочат към втория пръст. Третия елемент, на който искам да обърнем внимание, е да не засилвате тялото назад и напред. А по-скоро сядайки и ставайки, движението да е контролирано надолу и нагоре, както асансьор слиза надолу и нагоре, а не да имаме засилване напред и назад. Нека да направим последни две повторения заедно. Движението от тазобедрените стави назад, коленете сочат напред,
тежестта е по-скоро в петите, без да се засилвате и се изправяте право нагоре. И отново сядате назад от тазобедрените стави, без да се засилвате, движението е право нагоре. 10-15 повторения през деня, когато се сетите, ще ви помогнат да засилите мускулите на глутеусите, на задното бедро, така че когато ви се случи в ежедневието да клякате, да ви бъде лесно и подсъзнателно да се случва всичко гладко. От мен до скоро, за повече ресторативно движение, естествено движение, елате на nuvabg.com.